Имаш ли проблеми за разхода? Има малко проблем. Не знам какво още. Ма, чувствам добре. Когато се иска би, аз съм спокоен, съм всички наред. Доволен ли си от матча? Какво? Доволен ли си от победата и от матча и играта, която показвате? Не, ние играем не 100%. Ма играй статъчно да бие матч и това е най-важно, да бие матч. И това е. Три точка и гледа напред.